10 глава. Да почнам да давам, така ли? Сега, значи, реално сме във втория поглед върху Господния ден. Първият беше с печатите, върху тръбите. Предния път разгледахме всичките тръби, даже и тази, която е в 11 глава, 15-16 стих. 15 стих. Да. Така че реално с тръбите сме приключили. Предния път гледахме последните 3 тръби или последните 3 горки. Като цяло тръбите унищожихме третата част от земята, вече няма третата част от морето, от реките, водните извори. Занимавахме с звездата, която е Пелин, която унищожава много хора и заразява реките. Трета част от Слънцето и трета част от Луната и трета част от звездите бяха поразени. Така че всичко, което сме се докопали, сме го унищожили до този момент. Друго. 5, 6 и 7 тръба, трите горки. Знаем за бездната, как този, на който се дава ключа, всъщност употребява този ключ, отваря бездната, оттам излизат скакалци, които са и като конници, които имат змийски опашки. Четахме някои от текстовете. Значи, пак казвам, че целта не е тук да даваме абсолютно всички детайли. Всички детайли ги има из Библията, особено старозаветните пророци, навсякъде е обяснено с подробности, много бързо и лесно, чрез компютър даже може да се стигне до тия текстове. Така че излязаха скакалците вече, направихме такава една сметка, където се вика, за периода на първото и второто горко, т.е. на пета и шеста тръба, като пета тръба е 150 дни, в които той не може да убива, а само да мъчи човеците. Тия скакалци всъщност. После минахме на 6 тръба, където е час, ден, месец и година. Това са 391 дни, обърнати, пак казвам, по 30 дни. В еврейския календар месец е от 30 дни. Обърнати, това са 391 дни. Занимавахме се по-подробно с тия конниците, които воюват и така нататък. Четахме текстове, пак казвам, не всички може би. Говорихме си за реката Ефрат, която е гранична за земята, където са Божиите хора. 4 ангела, които са завързани и са развързани в този момент, защото те са пазени за този час, за да повредят. Най-вероятно те са същите, за които говори в Езекил, нали в Езекил беше за тоя с мастилницата, който трябва да удари печат на Божиите. Да. След които вървяха 4, които трябваше да унищожават. Така че има информация на други части в Библията и за тия 4, които са пазени за този час. Цялата идея е, че в 6-та тръба вече се влиза в земята. Нали? И ако 5 тръба или първото горко е било страшничко за Божиите хора, то това вече е съвсем страшно. Говорихме си малко и за тия неща, въпреки че ако остане време, стигнем до книгата Даниил, ще видим как съвършено тя си пасва с книгата Откровение. За идеята в Даниил, че всъщност при 5-та тръба имаме поклонение на образа на звяра или поклонението на полето Дура, след което има който не се поклони, влиза в огнена пещ. Затова в 6-та тръба се говори за огън, дим и жупел, първите 3 язви, от които всъщност ще погинат много човеци, третата част от човеците. Така. Говорихме и за 11 глава, 15 стих, където се дава световното царство. Вече това е всъщност пришествието при 7 тръба, защото ние говорихме, че от 1 до 7 печат, това е времето на Господния ден, той покрива цялото време, и от 1 до 7 тръба, това също е времето на Господния ден, просто от друг къгъл, чрез други събития. И не се съвпада. Да, и не е сигурно, че времево си съвпадат първи печат с първа тръба, втори печат с втора тръба. Нямаме такава индикация. Просто защото при печатите нямаме никакви времеви
нови периоди, които са дадени. Под никакъв начин от текста не може да ги излечем. Докато при тръбите имаме за последните 3 горки периоди, както казах, 150 дни е 5-та, 391 дни е 6-та, която е доста по-голяма, и 7-та, която ще излечем сега от книгата на пророк Даниил 12 глава, където се оказва, че тя е 75 дни, времето на язвите. Това е от убиването на двамата свидетели, или от края на веста, или от приключването на изпита на живите, както искате така го наричате. Някои хора му казват края на благодатно време, или както искате така си го наричайте. От тогава до самото пришествие, времето, в което се излива Божия гняв, за който ще четем по-нататък в Откровение, също е 75 дни. Сега ще го докажем това нещо. Така че имаме тези срокове. Също така, сега ще прочетем книгата на пророк Даниил, където ще видим колко е целият период, защото там се говори за 1335 дни. И когато започнем да правим сметки, да чертаем тия неща, ще видите как от самите тръби можем да извлечем доста информация за периодите. Като за 5, 6 и 7 си имаме твърди периоди и имаме и цялата рамка, целият Господен ден. Така че, изваждайки 5, 6 и 7 от цялото, ще получим 1, 2, 3 и 4 на куп. Колко са общо като период. И от тук следва, че за тях също не можем да дадем точни сметки. Каква ще е продължителността на първата тръба, втората тръба, третата тръба и така нататък. Така че, докъдето разполагаме с информация от текста, си работим с информацията от текста. Където нямаме информация, просто се изпучва от пръстите. Просто не можем да гарантираме за никакви точности по отношение на периодите. Така че това е. Сега, 10 глава. 10 глава, по подобие на 7 глава на Откровението, е вмъкната в случая между 6 и 7 тръба, докато 7 глава е вмъкната между 6 и 7 печат. Така, значи, това, че са вмъкнати, не означава, че те излизат от контекста на това, за което се говори. Значи, ако са така, нали, си сметка за познати неща до тук, примерно при печатите. Имаме първи, втори, трети, четвърти, пети, шести печат, където хората се крият по пещерите и казват, скрийте ни от агнето, нали? Тоест, имаме близостта вече самото пришествие. Имаме. Точно в този момент се говори за тия, които ще устоят на всички неща до този момент. И картината ни казва, ами ето, има там едни в бели дрехи, които стоят пред Господаря, те няма да огладнеят, няма да ожаднеят вече. Тоест, то ти говори за хората, които ще оцелеят във всички неща, които са до този момент. Да. Седми печат говори за мълчание на небесата. Това всъщност според Матей 24 глава, Марко 13 и Лука 21 глава е самото събиране на Божиите от земята. Този, който сърпа и жъни всъщност. Времето на събиране. Така че идеята 144 000 или спасените си е съвсем на място. Тя не е представена между първи и втори печат, когато още идея си нямаме докъде ще доведат всички тия неща, нали, според текста. А са представени в края точно където има място. По същия начин и 10 глава от Откровение, която говори за ангел, който държи книжка, който има тук Божия тайна, която Божия тайна също се отнася за пришествието на Господа и всички тия неща, сега като ги прочетем, ще видите, че всъщност тя е вмъкната между 6 и 7 тръба, съвсем естествено, без да нарушава почти никаква хронология, никаква идея не нарушава никаква цялостност на видението, което се получава. Така че си е съвсем на място. И видях друг силен ангел, 10 глава, 1 стих, който слизаше от небето, облечен в облак. Значи винаги, когато срещнем, че някой слиза в облак, това е не просто небес съществува, а се свързва с Христос. Той е той, който идва с облаците. Нали така?
Облечен в облак, да. На главата му имаше дъга. Дъгата символизира завет. Те неща, не знам дали съм ги споменал, те са в пета глава. Ги има, нали, дъгата символ на обещание от страна на Бога, че няма да бъдат унищожени. Нали. Тоест имат си такава договорка. Имаше дъга, лицето му беше като слънцето и краката му като огнени стълбове. Лицето му е като слънцето и краката като огнени стълбове, това пък е от първа глава. Тези неща ги четахме за верния свидетел, където казва, че и лицето му светеше както свети слънцето в силата си. Преди това казва, и нозете му приличаха на лъскава мед, 15 стих, като в пещ пречистена, гласът му като на много води. Тоест, това за мен е верният свидетел. Или Исус, да. Ще в Матей 17 глава, от първи стих. И след 6 дни Исус взема Петра, Яков и брат му Йоан и ги заведе на една висока планина. И преобрази се при тях, лицето му светна като слънцето, а дрехите му станаха бели като светлината. И явиха им се Мойсей, нали, и така нататък. И когато той още говореше, светъл облак ги засени. И ето из облака се чу глас, който каза: това е моя възлюбен син, в който е моето благоволение, не го слушайте. Тук пак има облак, лицето му светна като пламък, като дрехи. Слънце, пак бели дрехи, да, същото описание. Да. Почти еднакви са описанията, просто на някои места има повече, има неща, които на другите места ги няма, но като цяло описанието е идентично, така че да. Да, кажи. Символ на завета. Да, аз го казах преди малко, че символизира завет. Аз мисля, че това със завета го четахме още в 5 глава, където трона, нали, престола, където е, там има и дъга, нали, символизираща завета. Ама не знам дали стихове четем. Да, дъгата принципно не е просто някакъв завет, а това е завет, който е от Бога обещание да не унищожи човека. Нали? Да, не, смисъл, да, тя дъгата не беше дадена на всички човеци, тя беше дадена на определен човек. Нали? На Ной. Но тя беше обещание, че няма да ги унищожи. Обещание, че няма да ги унищожи чрез потоп, да, точно така. Така че присъствието на дъгата тук за Божиите хора говори много, нали? Поставям дъгата си в облака и тя ще бъде белик на завет. Точно така. Да. Това е в Битие още. Да. Битие 9 глава, точно така. Потопът беше в 6-та. Така че лицето му беше като слънцето и краката му като огнени стълбове. Това си е верният свидетел. От първа глава. Да, сега ще го четем в Даниил 12 глава. Освен това, той е верният свидетел, той е агнето като заклано, той е оня, който взима свитъка от престола, той е този, който Йоан нарича човешкия син. Нали? Така. Държеше в ръката си разгъната книжка. Или свитък. И отворената книга, дето е... Да. Много добре си спомните, че той всъщност взе един свитък от... точно така. От ръката на той, който седи на престола. Никой не можеше да я разпечата. Верният свидетел или Христос или агнето като заклано вече е разпечатало свитъка. Ние бяхме свидетели на това разпечатване чрез счупването на 7-те печата, които разглеждахме, нали, които са белезите за неговото пришествие. Книгата вече е разпечатана. Тя вече може да бъде прочетена. Това е идеята. Също тогава, може би съм споменал, че най-вероятно това е книгата на пророк Даниил или запечатаните части от нея, защото книгата на пророк Даниил говори за края на времето, но там в книгата се говори на Даниил запечатай книгата, защото тя е за края на времето. 12 глава на Даниил, 4. Да. Аз след малко ще го чета и без това, 12 глава, така че съвсем ясно е, че този е оня, който е достоен да вземе свитъка или книгата и да разпечата печатите му. Ето, той вече е взел тая книга и тя е разпечатана. Сега всеки може да я прочете. Само, че не всеки е чел. Сега ще видим, че Йоан я прочита. Исус има правото да разпечата и да прочете съдържанието на книгата. Нали така? Точно така. Възможно ли той да споделя това, което е с нас? Да, той го дава на Йоан. Това е споделяне. От тук нататък на Йоан му се казва, сега ще го прочетем по-надолу, сега трябва пак да пророкуваш. Нали? Сега се мъчиш.
Защо пак? Защото ще видиш в Езекил Добре. пророкува първия път и сега пак втори път пророкува. Да, свързано с свидетелство на двамата свидетели, за които пък говори в следващата глава. Защото свидетелите са двама. Да, и свидетелството е за определени За два групи типа хора е Едното е за свидетелство. Божия народ, първия път, а сега пак само, че към племена, люди, народи и езици. Точно така. И ако си спомняте в 11 глава, какво си спомняте, ние сме стигнали до там, в 11 глава има двама свидетели, които свидетелстват. Всъщност, двамата свидетели, които свидетелстват примерно за Вавилонския плен, който е тип на Господния ден, Да. също бяха двама свидетели. Единият беше Езекил, Който беше за Божия който народ, беше сред народа, сред людите, Да. за Божия народ. Неговото свидетелство беше отхвърлено. а Даниел пророкува на езичниците Да, в царския дворец. защото се каза, аз ще пратя при твоя народ, ама те няма да послушат. Ако те бях пратил при други народи, де даже не ти разбират какво говориш, те ще да те послушат. Да. Но понеже те пращам при твоя народ, при твоите люди, те няма да те послушат. Така че Да. това е, Божия народ отхвърля единия свидетел. Другия свидетел е за Вавилон, това е свидетел с пророк Даниил. Между другото, Езекил е бил от първосвещенически род. Те са царя и първосвещеника. Нали? Докато Даниил е бил от царския род. Той затова е попаднал в царския дворец. И Даниил свидетелства на царя. Както ще бъде, може би, в края. Защото Христос казва, ето, ще го поставят пред царе управници. Това е едното свидетелство, нали? Което се дава. Интересното е, че свидетелство на Даниил също не беше прието. Даниил каза, царю, видях това и това, царя каза, гледай си работа, аз ще си направя моя си статуя, мой си модел. Тоест, много свидетелството си е било съвсем разбираемо, според мен. Щом царя е разбрал и го е направил по неговия си начин. Така че Божия народ отхвърля, царя също отхвърля това свидетелство, което представлява Божието намерение. Какво Бог иска да прави. Това всъщност е свидетелство. И когато го отхвърлят, ние ще четем в 11 глава после за това, че двамата свидетели бяха убити. С мълчани. Свидетелство няма. Свърши свидетелство. Защото то се отхвърли. Вече няма смисъл. Да. Така. И държеше в ръката си разгъната книга или свитък, книжка, пише тук даже, и като положи дясната си нога или десния си крак на морето, а лявата на земята, извика със силен глас, като лъв, който рикае. И когато извика, седемте гърмове издадоха своите гласове. Стъпа на земята. Кои са тези гръмове? И на морето. Значи земята и морето. Две групи хора, нали? Да. Ако трябва да говорим в Символично. символичен смисъл, земята това са Божият народ и морето това са племена, езици, люди и народи. Затова е и двама свидетели. Затова има, Веста е към двата да, типа. има свидетелства И за към морето. едните и към другите. Защото свидетелство на Езекил беше към Божия народ, свидетелство на Даниил беше към езичниците. В смисъл към тия, които нямат заветни отношения с Бога. Нали? Така че си има две свидетелства и двете ще бъдат отхвърлени. Но дайте да се разберем. Цялото проиграване на този Господен ден, всичко, което е заради Божия народ, какво? Да, да. Заради Божия народ и Поради него. да, причината е Божия народ и за него, защото изпита е За тях. за него. Не за езичниците. Да, за защото Божия народ. в Вавилонски плен, както казах, че той е тип на Господния ден, в Вавилонски плен се стига защо? Греховете им. Блудство. Прелюбодейство, блудство на Божия народ, за който Тук той по ги същия укорява. начин. Тук в края е същото нещо. И той казва, понеже беззаконието стигна на върха, В Даниил го казва това. да, затова казва, еди си какво се случва. И тук е същото, поради блудство. Не случайно вътре в самия Господен ден имаме Вавилон, което е блудница, имаме поклонение образа на звяра по начин, по който те блудстват спрямо своя Бог. Защото Бог ги обвинява в блудство, вкарва ги в идеята Господен ден или идеята, примерно, Вавилонски плен. И вътре в тях има изпит, с който Бог да докаже, че това, че ги е вкарал, не е на празно път. Така че заради Божия народ е причината да има Господен ден. И вътре в Господния ден се вижда, че Бог също се бил прав за собствения си народ. Нали? Това е изпита.
И всъщност останалите от потомството му, които са вътре, са тия, които не са се поклонили. Болят ги колената и не могат да се навеждат. Нали? Те са вече еквивалент на тия тримата, които стоят, приятелите на Данаил, които после и огъня видяхме, че не ги лови. Нали? Те са, които всъщност са останалите от потомството. Но ще стигнем и до там. Така че въпрос само за евреи. Евреите, нали, те си имат договорка с Бог, никой друг няма. Ами в Новия завет обаче, за съжаление, и ние имаме договорка вече с него, така че имаме завет, да. В старо време езичниците нямаха завет. Хубаво, лошо върху Божия народ. Да, но тук като кажеш Божий народ, вече всеки, който има завет, и тогава вече ние сме така. Държеше в ръката си разгъната книга и като положи дясната си нога на морето, а лявата на земята, извика с висок глас, като лъв, който река, и когато извика, седемте гърмове издадоха своите гласове. Тоест, седемте гърмове са казали нещо, защото Ян искал да пише. Сега, ако трябва да говоря за... Не знам дали сега му е мястото. За Данаил. Езекил, Данаил. Данаил описва подобна картина. Само че в 12-та, в последната глава, която е много интересна глава. Първо, аз бих искал да прочета цялата 12 глава. Тя е 13 стиха, така че бързо ще я прочета, за да можем да разполагаме с информацията в нея и да работим едновременно, да ги сравняваме нещата. И в онова време великият княз Михаил ще се повдигне. Който се застъпва за твоите люди, ще се повдигне. В онова време. Няма да обясняваме кое е това време. Естествено, ще става въпрос за времето на Господния ден. Естествено, че Михаил до този момент е седял отдясно на престола и е чакал, докато враговете му бъдат положени за негово подножие. Това е Евреи 10 глава. Така че, дошло му е времето. Ще се повдигне. И ще настане време на страдание, каквото никога не е било, откак народ съществува. Няма с какво да го сравним това, което се случи в края. Откак народ съществува до онова време. И в онова време твоите люди ще се отърват, всеки, който се намери записан в книгата. На живота. Не пише на живота, но е ясно, че е в някаква книга, дето е хубаво да си записан. Ако живееш в това време. И множество от спящи в пръста на земята ще се събудят. Едни за вечен живот, а едни за срам и вечно презрение. Разумните ще сияят със светостта на простора и уния, които обръщат мнозина в правда, като звездите до вечни векове. Тоест, великият княз Михаил ще се повдигне, ще настане време, каквото никога не е било, и в край на това време множество спящи в пръста на земята ще се повдигнат. Тоест, говорим за възкресение, говорим за пришествието, говорим за крайната точка на Господния ден. Да, говорим за края в Господния ден. Разумните ще сядат със светостта на простора, а уния, които обръщат мнозина в правда, като звездите до вечни векове. Като звездите. Ще да кажа нещо, но да не губим време. А ти, Даниеле, затвори думите и запечатай книгата до края на времето. Ето сега запечатана книга. Запечатай книгата до края. Мнозина ще я изследват и знанието за нея ще се умножава. Тогава, като погледнах аз Данаил, ето стояха двама други, един на брега от сам реката и един на брега от там реката. Имайте предвид, че Данаил във видението, това може да го прочетете в 8 глава, аз съм го чел между другото, просто не съм го казвал до сега това нещо. Видението го принася на едно Принася го при реката Олай. Докато... тялото му се намира В палата Суса. В палата Суса. При реката Олай. Затова той тук говори за река и този стъпва от двете страни на реката. Двамата, да. Да, тия двамата са от двете страни на реката, защото той е при видението при реката Олай. Нали? Нали? Да, смисъл да не се оплаши някой, че единия говори, че от сам реката е от там реката, а в Откровение се говори примерно единия крак на земята, другия на море. Просто самата картина е различна. Едното е при реката Олай, докато другото е на друго място. А пък и символиката е различна. Да. Там има земя и море. Които са описани при Данаил, са двата крака, които са описани в Откровение. Сега ще го говорим това. И казвам.
Тогава като погледнах аз Данаил, ето стояха двама други, един на брега от сам реката и един на брега от там реката. И единият рече на облечения в ленни дрехи човек, този е трети явно, който бе над водата на реката. До кога ще се чака за края на тия чудеса? На кои чудеса? Това, което описах в началото. Ами това, което пише до тук. Тоест, края на чудесата е множество успящи в пръста на земя ще се събудят, един за вечен живот, един за срам и вечно презрение. Разумните ще сядат със светостта на простора и ония, които обръщат мнозина в правда, като звездите до вечни векове. Това са края на чудесата. Тоест, ние тук имаме възкресение, имаме даване на някаква награда, това е пришествието. Края на нещата. И когато този пита, до кога ще се чака за края на тия чудеса, той всъщност какво пита? Кога ще е пришествието? Кога ще е пришествието? Великия въпрос, дето всички страни се страхуват от него. Ето в Библията има някой то свят човек, който няма нищо общо с нас, Ангел. задава въпроса, кога ще е пришествието? Кога ще са края на тия чудеса, за които пишеш тук? И чух облечения в ленни дрехи човек, който бе над водата на реката, когато издигна десницата си и левицата си към небето и се заклева в онзи, който живееше до века, че това ще бъде след време, времена и половин време. Ние в 11 глава ще четем точно за този период. Това е Господния ден. Това е Господния ден без Божия гняв накрая. Без 75 дни на последното горко. И казва, Това ще се да, всъщност той казва, след време, времена и половин време, значи след изпита на живите, ще бъдат края на тия чудеса. След като са свършили да смажат Да. силата на светите. И казва, така, че ще бъде след време, времена и половин време, т.е. след 1260 дни. Че това ще бъде след време, времена и половин време и че всичко това ще се изпълни, когато ще са свършили да смажат силата на святите люди. Като приключи изпита. В 11 глава на Откровение, вие знаете, че там като така сега мери храма, дава му сътръстика и казва, и те ще стъпчат святия град 42 месеца. 42 месеца, 1260 дни. Да, това ще говорим после. Аз просто като сравнение за периодите. Да, 42 месеца или 1260 дни, като се обърни. Да, време, времена и половин време, година и половина или 1260 дни. Същото нещо. Когато приключи това нещо, тогава ще бъде края на тия чудеса. И тия неща, които ти говоря. Така. Свършили да смаят силата на святите люди. И аз чух, но не разбрах. Че ще разбере. Нали, преди малко му каза да го запечата. Тогава рекох, господарю мой, каква ще бъде сетнината на това? Той рече, иди си, Данаиле, стига си ми досаждал. Защото думите са затворени и запечатани до края на времето. Какво искаш да знаеш, като току-що ти казах, че това нещо е запечатано? Мнозина ще се чистят и избелят и ще бъдат опитани. Ето и времето на изпита. А нечестивите ще вършат нечестие. И какво да правят? И никой от нечестивите не ще разбере, но разумните ще разберат. Думата разумни, помнете, тя е много важна. Тя е обвързана. Само да причета има такава дума. Разумните ще разберат. Който е разумен, нека сметне числото. Да. По-нататък пак. Нали? В смисъл, разумните са хората, които знаят за какво става въпрос. И те ще разберат. Защо? Ами имаш идеята за Господен ден, знаеш го целият сценарий, този филм си го гледал и изведнъж той започва. И ти го знаеш това нещо. Ти си свидетел на това нещо. Защо един човек свидетелства? Защото като почне знай му началото, знай му края. Ти го знаеш това нещо. Защо? Защото Бог ти го е дал това нещо. Аз го свързвам и с притчата за търговците от Матей 25 глава. Където девиците отиват и си купуват от тях, за да могат да минат през Господния ден, те си купуват това злато от тях, това знание. Нали? И като дойде и духа резервното масло, което са си взели, да, и те минават през Господния ден. Тия, които го нямат, не могат да минат. Така че разумните ще разберат. И казва, от времето, когато се премахне всегдашната, когато започне Йом Кипур, премахване на всегдашна. Защо му говори за премахване на всегдашна? Защото той знае за Навуходоносор, който премахна всегдашна. Като се сипал, взе съдовите и ги занеси в своята си земя. И пък
прекратява. И прекратява, премахне навсегда. Той говори на Даниил, защото това е запечатана книга. Даниил не може да разбере тая книга. Кажи. Прекрати се службата в светилището чрез Да. това нещо. Прекратява се ежедневната жертва. Когато нямаш ежедневна жертва, ти си Няма кой да във време изповеда на съд. заповедите. Да. И си само на милост си оставяме, защото ти ни... Да. Така че, когато тук Бог му говори, все пак Даниил нещо да схване. Той не може да му говори с неща, които са непознати за Даниил. А Даниил го преживя това нещо. Той знае, че Навуходоносор съсипа града, съсипа светилището от не. Затова Бог му казва. От времето, когато се премахне всегдашната. Нали, ти го живееш това нещо. И после, ако свършим с Откровение, ще прочетем от 1 до 6 глава Даниил. Ние не сме го правили. За да видите как цялата книга Даниил просто това е Господния ден. С всичките му акценти, с същата хронология, с абсолютно всички неща. Аз сега споменавам някои неща, но всъщност цялата книга се припокрива. И казва, от времето, когато се премахне всегдашната и се постави мерзостта, която докарва запустение, ще има 1290 дни. Защо му говори за 1290 дни? Ами преди малко му говори за време, времена и половин време. Това са 1260 дни. 1260. Що му говори сега от началото Даниеля, от когато се премахне всегдашната, до мерзостта, която докарва запустение. Нали, за тая мерзост мога да ви говоря. Това е решение да бъдат убити Божиите хора. Това е книгата Естир. Книгата Естир. Да, тези неща ще ги говорим. До това нещо ще бъдат 1290 дни. Тоест той излиза извън рамката на време, времена и половин време, защото акцента му е за края на дни. Те го питат, кога ще са края на тия чудеса? И той казва ми, краят на тия чудеса ще бъдат след време, времена и половин време. Тоест са 1260 дни. Но оттам нататък имаш мерзост, която е 1290 дни. Тоест още 30 дни допълнително. Която докара запустение, ще има 1290 дни. Блажен, който изтърпи и стигне до 1335 дни. Още 45 дни. Нали? Върху това нещо. 20 дни печат. Защо? Какво ще се случи в 1335 дни? Казва, но ти си иди до дето настане краят. Ами 1335 дни, блажен, който изтърпи, защото това е края. Нали? И какво ще се случи, като дойде края? И ще се успокоиш и в края на дните, за които ти говорих, ще застанеш в дела си. Той ще се разбере къв си. Не, там му са наследство. Да. Това е наследството му. Взима си дела. Както когато влязаха през река Йордан и Бог им каза, сега гледай, това си е вашия дял, това си е раздели и това е. Ще си влезе в дела си. Защото имахте предвид, че Даниил така и не получи дял от буквалния тогава. Той не живееше беше в робство живота му почти целия. Дела е наследството му от земята. Бог ще даде земята в наследство на Христос, който заедно с нас за 1000 години ще владее. Така че дела от земята, ние сме сънаследници заедно с него. Така, сега когато говорим за тия неща в 10 глава, вече нещата са малко по-различни. Тоест имаме някаква яснота от книгата Даниил. Така, казва. Държеше в ръката си разгъната книжка и като положи дясната си нога на морето, а лявата на земята, защото вече говорихме за това, че има двама свидетели, които свидетелстват, един е на земята, другия на морето, извика с висок глас, като рикаещ лъв. И когато извика, 7 гърмове издаваха своите гласове. Тия гърмове постоянно се споменават около престола на Бога. Когато станаха гласове, гръмове и трус. И постоянно се говори за тия гърмове, когато се говори за картината престола на Бога. Имаш ли някакви... Защото се засили нещо да търсиш да четеш? Значи за Бог пише, чрез духа си укрепява небесата, ръката му пробожда бягащия змей, а това е в Йов 26 глава, 13 и 14 стих. Това е към края, тя цялата глава е. Ето тия са само краищата на пътищата му. И колко малко шепнене ни дава, за да чуем за него. А гърма на силата му, кой може да разбере? Да. Защото и тук имаш гърмове, които обаче
които обаче са неразбираеми. Или поне на Йоан му е заповядано да не пише това, което чува. И каза: и след като 7-те гърмове издадоха гласовете си, аз щях да пиша. Значи Йоан е чул нещо, което гърмовете казват. А зарекаеш лъв в Осия 11.9 пише, 11.10, извинявайте, те ще ходят след Господа, който ще рекае като лъв, и когато изрекае, тогава чадата ще бързат да дойдат от запад. И мех ще тръгнат след него. Това е в Осия, който пак говори за Господния ден. Говори за Господния ден. Значи не са подлъгвайте. Да. Да. Не са подлъгвайте, че това, че чопли ми четем само стихчета. Целите глави и целите книги говорят за Господния ден. Да, защото много време ще отнеме, ако трябва да четем всички глави. И който глави, има желание просто да ги прочете, да види, че не само стихчето ти говори за Бог, който ще рекае като лъв, ами и цялото това е в контекста на Господния ден. Дори целият пророк ти говори за това. Да, цялата му книга. Хронологично са подредени. Така че тия неща. Така. Щял да пише: но чух глас от небето, който казва: запечатай това, което изговориха 7-те гърмове, и не дей го писа. А ангелът, когато видях да стои на морето и на земята, издигна десницата си към небето, ето дига се ръцете нагоре, както и този в Данаил, и се закле в живеещия до вечни векове. Същото нещо прави, което прави и Иония от книгата на Данаил, който е създал небето и каквото има в него, земята и каквото има по нея, и морето и каквото... Много хора вярват, че Исус Христос ги е създал тия неща. Дайте да се разберем. Ама дайте да се разберем един път за винаги, че текстът е категоричен, че Отец е създателят на всичко. Земята и каквото има по нея, и морето и каквото има в него, че не щеше да има вече бавене. Същите изрази, както в Данаил. И че всичко това ще се случи след времена и половин време, казва Данаил. Все едно чета Данаил книгата. Но че в дните на гласа на седмият ангел. Седмият ангел, който е и седмата тръба, спомните ли си, апостол Павел има такъв израз, сега ще го прочетем между другото, който е обвързан с Божията тайна и седмата тръба. Сега Павел ще го прочетем, защото Павел тук казва Божията тайна не я писа. То е Божия тайна, а пък Павел казва: една тайна ще ви кажа. А това пък откъде знае тия неща? Голям муж морок е той. Откъде ги знае тия тайни? Йоан не ги знае, Павел ги знае. Явно не са си говорили много двамата. Йоан ги знае, обаче има забрана да сподели тайната. Да. Но че в дните на гласа на седмият ангел, който се приготви да затръби, тогава щеше да се изпълни тайната на Бога, както той е благовестил на своите слуги. Каква тайна, като слугите на Бога, разбирайте гръцката дума долол от първа глава на Йоан, за която още тогава ви говорих, който не вярва си пусне първата тема на компютъра, че това всъщност са Божиите роби или Божиите усти. Те знаят пророците на Бога, Божиите хора. Те знаят каква е Божия тайна, защото на тях вече е казана. Тоест това не е никаква тайна. Проблема тук е, че това е тайна, защото, както ще видим по-надолу, на Йоан му се казва: сега трябва пак да проповядваш, само че на племена, езици, люди и народи. А те не са Божиите слуги. Така че за тях е тайна. Докато за Божиите слуги, тая тайна вече е открита. Нали? Така. Че не ще да има вече бавене. Но в дните на гласа на седмият ангел, който се приготви да затръби, тогава щеше да се изпълни тайната на Бога, както той е благовестил на своите слуги, пророците. Сега, имаше за Божията тайна един текст на Павел. Те са много... На Павел. От посланията на Павел някъде. Значи едното е в Коринтияни. Трябва да видим дали е това. Сега ще го намерим. Колко ме? И толкова с глупости тук сме намерили из тази Библия, че един стих няма да намерим. И на повече. Да. Дай ми някакъв текст и аз да търся. Ами първо Коринтияни 15 глава от 50-58. Коринтияни 15 глава 50. 15-50. Че много стихове е писал той, ама. 15-50. Да. А това казвам, братя, че плът и кръв не могат да наследят Божието царство. Говори за наградата, защото за наследство говори.
както и в Данаил. Нито тленното наследие. Ето една тайна ви казвам. Не всички ще починем, но всички ще се изменим в една минута, в миг на око при последната тръба. Откъде знае той за тръбите, като Ян още не ги е видял даже? Явно има вътрешна информация. Говори при последната тръба. Вижте, ние тук говорим за седма тръба и вече четем пророчествата на Йоан и сме влезли до някъде, сме стигнали нещо, сме смислили някаква идея, сме хванали и говорим за тръби, и че тук вече това е при последна тръба, говорим за пришествието на Бога, говорим за някакви дни, 1260, 1335, някакви неща сме изчели. Павел, без нищо, никаква индикация да дава, че е чел от Йоан нещо, казва, вижте, брати, една тайна ще ви кажа при последната тръба. Да. Колко са? Той дори ни казва колко са, коя е последната при последната тръба. В една минута в миг на око при последната тръба, защото тя ще затръби и мъртвите ще възкръснат нетленни. За да видите, че като говорим тук в 10 глава и по принцип за тръбите и за последната тръба в Откровение, то си има точна връзка с 12 глава на Данаил, където пише, че мъртвите ще възкръснат и дни за вечен живот. Ето Павел говори същите неща за тая тръба. Другото в Римляни 16 глава, 25 до 27 стих. А на този, който може да ви утвърди според моето благоволение и проповедта на Исуса Христа, според откриването на тайната, която е била замълчана от вечни времена, а сега се е явила и чрез пророческите писания по заповедта на вечния Бог е станала позната на всички народи, за тяхното покоряване на вярата, на единия премъдър Бог да бъде слава чрез Исуса Христа до века. Така, за Божията тайна. Да, в Матей 13 глава 11 стих, а той, демек Бог, не Христос, а той в отговор им каза, защото за вас е дадено да видите тайната на небесното царство, а не на тях е дадено. Защото който има, нему ще се даде и ще има в изобилие, а който няма, от него ще се отнеме и това, което има. Така. А в Данаил 2 глава 28 и 47 стих казва, но има Бог на небесата, който открива тайни. И той явява на цар Навуходоносор онова, което има да стане в последните дни. Точно така. Значи някой го не вярва четането на Бога за последните дни, значи не е наш човек. Така, затова Павел ги говори тия неща в 1 Коринтяни, в 15 глава. Казва, ето една тайна ви казвам, не всички ще починем, това всъщност е тайната. Не всички ще починем, така. А всички ще се изменим. Но всички ще се изменим в една минута, в миг на око при последната тръба. Защото тя ще затреби и мъртвите ще възкръснат нетленни и ние ще се изменим. Защото това тленото трябва да се облече в нетление и това смъртното да се облече в безсмъртие. Защо? Нали четахме? Казваме, брате, че плът и кръв не могат да наследят Божие царство. Ако искаш да наследиш, това трябва да се промени. Нали? Това казва. И това е тайната на Бога. А когато това тленото се облече в безсмъртие, тогава ще се сбъдне писаното слово. Погълната беше смъртта победоносна. О смърти, де ти е победата? О смърти, къде ти е живото? Живото на смъртта е грехът и силата на греха е законът. Силата на греха е закона. Еха. Но благодарение Богу, който ни дава победа чрез нашия Господ Исус Христос. Така че тая тайна хич не е никаква тайна. За някой. За мен специално и за вас явно не е тайна, за другите ще видим. Сега. Така. Не ще има вече бавене. 7 стих съм на 10 глава на Откровение, връщам се. В оригинала не ще вече има време. Да. Че времето се е изпълнило. Изчерпано време. Да. В оригинала няма да има повече време. Приключило е времето. Но че в дните на гласа на седмият ангел. То цитира Павел сега пък. Да. Когато се приготви да затръби, тогава щеше да се изпълни тайната на Бога. Както той е благовестил на своите слуги пророците. И гласът, да. И гласът, който чух от небето, проговори пак на мене, като рече.
иди вземи разгънатата книга, що е в ръката на ангела, който стои на морето и на земята. А ние знаем, че тая книга беше в седящия на престола, после агнето като заклано я взе. От тогава не е ходило никъде тая книга. Разпечатана беше тая книга и сега тя стои в ръката на същия този ангел, И който вече може да се чете, става явно. който е и същия ангел, който пък от 8 глава имаше кадилница златна, застана пред олтара, който е пред Бога и така нататък. Същия първосвещеник, който започна Йом Кипур. Отидох прочее при ангелата му рекох да ми даде книжката и каза ми: вземи и я изяш и в корема ти ще бъде горчива, но в устата ти ще бъде сладка като мед. И тъй взех книжката, и сега само да довърша и този стих и ще прочетем. Взех книжката от ръката на ангелата и изядох, и в устата ми беше сладка като мед, но като я изядох, коремът ми се вгорчи. Тогава ми се каза. Значи Йоан е изял книжката или свитъка. Той, който е бил с печатите. Когато го е изял, това символично означава, че той вече знае какво пише там. И с това знание му се казва. Тогава ми се каза, трябва пак да пророкуваш за много люди, народи, езици и царе. Тоест, извън Божие. Ако трябва да се повтарям, значи Йоан е по подобие на Данаил, ще свидетелства на племена, езици, люди, народи и царе. Нали? Докато Езекил е този, който е сред Божия народ. Двамата свидетели. Йоан е единия от свидетелите. Това пророкува. Факт, това значи, че е второто пророкуване. Да, точно така. Точно така. Сега като изяде книжката, беше сладко, нали? Ама в корема ти стана кофти. Сега с това нещо трябва пак да го пророкуваш. Нали? Но вече на точно определени хора. Сега, за тая книжка... Езекил 2 и 3 глава. Сега, то е също, само че Езекил, сега като го прочетем, ще видим открити 7-те разлики. Данаил. Езекил преди Данаил ли беше? Ми се смеят хора. Коя глава каза? 2 и 3 глава. Да, още в началото на Езекил. Защото как да свидетелства Езекил, като нали, той трябва да изде книжката. Да. 2 и 3 глава. Да. Добре. Четем. И ми рече, сине човешки, изправи се нозет си и ще говоря. И като ми говори, духът влезе в мен и ме постави на нозете ми. Духът влязъл в него, това означава, че той е в... Само преди да почнем, първата глава ти описва как вижда Христос, пак как вижда престола, Христос как изглежда с огнени, със светещото лице като слънце, краката му като огнена мед и така нататък. Същата в смисъл, хубаво е да се започне да се чете от първата глава, защото то пак ти говори за откровение, дори и хронологически. Описва ти момента, а пък ние тук вече четем конкретиката. Да, т.е. сравнителни текстове четем. Това не означава, че в контекста видите ли, то говори за нещо друго. Има дъга, има облак. Същите неща. Същите неща са. Значи това е от 26 стих на първата глава. Описанието, което четахме на Христос в Откровение, е същото. С дъгата, с облака, с лицето му, което свети като слънце, краката му, които са като мед, като пречистени в огън и така нататък. Точно така. Само че описанието е малко по-подробно тук. Да. Езекил има малко повече време. Да, всичко е също. В смисъл, Езекил и Откровение качили са една и съща книга. Просто авторите са различни. Така. Също вържи за Исаия, за Еремия, за там всичките малките пророци. Йоел, Наум, Ангелари и всичките там. Нали? Уне сякаш малките пророци пишат сякаш втора ръка. Някой ми го бил казал. Няма значение. Въпросът е, че това, за което говорят, е Господния ден. Да. Нали? Те затова е много трудно да не прочита на пророците от Стария Завет, защото ти реално четеш едни запечатани неща. И в края на времето, като хванеш идеята от Йоан за откровение за Господния ден, тогава като почнеш да ги четеш, почнеш да схващаш какво ти говорят. Иначе до тогава, даже и вие, ако сте ходили по църкви насам, там виждате, че никой не говори за тия книги. Или ако някой това ще изчопли едно стихче, колкото да го нагоди на нещо. Никой не ги разбира тия книги, реално. И той няма и как. Така.
И като ми говори, духът влезе в мене и ме постави на нозете ми и чух онзи, който ми говореше и рече ми: сине човешки, аз те изпращам при израелтяните. Вижте разликата. На единия се казва при... Това е първото пророкуване. Да. При бунтовни люди, които възстанаха против мене. Те и бащите им са престъпили моите днешен ден. Тия чада, при които те изпращам, са безочливи и коровосърдечни. А ти да им думаш: така казва Господ Йова. И послушали ли или не послушали, защото е бунтовен дом, те ще познаят, че е имало пророк сред тях. И ти, сине човешки, да се не оплашиш от тях. Че на какво приличат тия, че се оплаши от собствените си люди? Да се не оплашиш от тях и от думите им да се не обоиш, а ако и да има тръни и будили около тебе и да живееш между скорпиони. Моля? О, за какви времена ти говори. Моля? Братята му, братята. За пръв път чувам тая дума. Скорпионите, нали са те демоните? Вие Това, знаете нали, за скорпионите. Четете Дадем се предната сила като глава. на скорпиони, които можеха да повреждат хората. Дори да живееш между скорпиони. Да се не обоиш от думите им, нито да се ужасяваш от погледите им, макар че са бунтовен дом. И да им говориш думите ми, или послушали, или не послушали, защото са твърде бунтовни. Ти обаче, сине човешки, слушай това, което ти говоря. Не ставай и ти бунтовник, като той е бунтовен дом. Отвори устата си и изяж това, което ти давам. И като погледнах, ето ръка, простряна към мене. И ето в нея свитък, книга. И той го разви пред мене. Написаното бе отвътре и отвън, в което бяха написани плачове, ридания и горко. Същата книга. Само, че вече е разпечатана. А там казва, и свитъка стоеше в ръката на седящия престол. Никой не можеше да прочете. Беше Нито да написана гледа. отвън Отвътре и и отвътре и отвън. Ето същото нещо. Една и съща книжка. И рече ми: сине човешки, изяж това, което намираш. Изяж този свитък и иди говори на Израилевия дом. И тъй, отворих устата си и той ме накара да ям свитъка. И рече ми: сине човешки, нека смила корема ти този свитък, който ти давам, и нека си наситят червата ти от него. Тогава го изядох и беше в устата ми сладък като мед. И рече ми: сине човешки, иди, отправи се към Израилевия дом и говорим с моите думи. Защото не си изпратен при люди с непознат език и мъчен говор, но при Израилевия дом. Не при много племена с непознат език. Ето ги многото племена. Аз не те пращам там, където ще пратя Йоан. Пращам те при твоите думи. Не при много племена с непознат език и мъчен говор, чието думи не разбираш. Навярно, при такива, ако те пращах, те щяха да те послушат. Значи по-голяма вероятност има. Гледай какво нещо. Но Израилевия дом няма да те послуша, защото не щат да послушат и мене, понеже целият Израилевия дом е с кораво чело и жестоко сърце. Ето, направих лицето ти твърдо против техните лица и челото ти твърдо против техните чела. Като адамант по-твърд от кремък направих челото ти, за да се не боиш от тях, нито да се ужасиш от погледа им, макар да са бунтовен дом. Рече ми още, сине човешки, приеми в сърцето си и послушай с ушите си всичките думи, които ще ти говоря, и иди отправи се към пленниците, към сънародниците си, и като им говориш, кажи: така казва Господ Йова, или послушали, или не послушали. Тогава духът ме повдигна и чух зад себе си глас на голямо спускане, който казваше: благословен на Господната слава от мястото му. Така, няма да чета по-нататък. Трябва ли да чета още? Има ли нещо по-нататък? Не съм сигурна. Сине човек, поставихте страж, страж на Израилевия дом. Ами казва, примерно, така. Тогава духът ме повдигна и чух за себе си глас от голямо спускане, който казваше: благословена Господната слава от мястото му. И чух в учението на крилата на живите същества, които крила се допираха едно до друго, тропането на колелата край тях, шум на голямо спускане. И тъй, духът ме издигна и отнесе ме, и аз отидах с огорчение в разпалването на духа си. Но Господната ръка бе мощна върху мене. Тогава дойдох в Телавив при пленниците, които живееха при реката Ховар. Виж, Данил, видението е при река
Йоан пререка само, че другата Ефрат и този е пререка. И настаних се там, където те бяха настанени, и там останах смаян между тях 7 дни. А след 7-те дни Господното слово дойде към мене и рече: Сине човешки, поставихте страж за Израилевия дом. Слушай прочее словото от устата ми и предупреди ги от моя страна. Когато кажа на беззаконника, непременно ще умреш, а ти не го предупредиш и не говориш, за да предпазиш беззаконника от беззаконието му, от беззаконния му път, та да спасиш живота му. Он е беззаконник, ще умре в беззаконието си, но от твоята ръка ще изискам кръвта му. Обаче, ако предупредиш беззаконника, но той не се върне от беззаконието си, от беззаконния си път, той ще умре в беззаконието си, а ти си избавил душата си. Пак, ако се върне праведникът от правдата си и извърши беззаконие, като аз поставя препънка пред него, той ще умре. Понеже ти не си го предупредил, той ще умре в греха си и правдата, която е вършил, няма да се помни, но от твоята ръка ще искам кръвта му. Но ако предупредиш праведника, за да не съгреши, и праведникът не съгреши, той непременно ще живее, защото се е свестил и ти си избавил душата му. Зачита ли още? Специално за това в Данаил 11 глава ти казва, че някои от разумните ще паднат, за да бъдат опитани. Да. Ще паднат, за да бъдат... Ще се грешат, както и тук ти казва. От спасеници някои ще се грешат. Да. Ама, И затова ти казва, пророкувай. Нали, затова му казва да пророкува, за да може да се избави от това, от гонението си. Ако послушат. Има ли такъв вариант да се предопределени за спасение, пък да ни послушат? То някак да сме. Има. Така приключва 10 глава. Тоест, 10 глава е момент вмъкнат между 6 и 7 тръба, който ни говори за Божията тайна, за разгъната книга, за това, че Йоан трябва да изде, и с тази информация той трябва пак да пророкува за много люди и народи, езици и царе. Аз мисля да спрем до тук, защото 11 глава има много неща в нея. В 11 глава вече ще говорим за това свидетелстване на двамата свидетели, които са Святия Дух. Ще ги четем текстовете. Ще говорим за тъпченето на Святия Град, за периода, в който той ще бъде тъпкан, от кого ще бъде тъпкан, какво ще се случи с двамата свидетели, как ще бъдат убити, как труповете им ще бъдат изложени, тяхното възкресение и всички други неща. Така че наистина мисля да спрем тук, за да не стане много дълго. И следващия път ще продължим с 11 глава. 12 също е много интересна. 12 глава пък ни дава още по-добър поглед и там ще говорим и за съда и за всички други неща, които се налагат отгоре. Така че сега спираме до тук. Амин.